Здравейте в следващия епизод на Документите Тера. Продължаваме с следговора към края на книгата. По същия начин, до 1841 година на гърба на американския долар е изобразен феникс, а не орел, който се въвежда след това по други причини. Фениксът е символа на кралицата Орион и символизира нейната способност да умира и да се ражда отново, т.е. да се клонира. Духът ти се отделя и влива в новоподготвеното тяло. Само секунда, тук имаме пояснения отдолу. Силно препоръчваме романа Уитли Стрийбър, 2012, Война за душите. В момента се и филмира, в който са засегнати теми, като кралицата на Орион, технологията за трансплантирането на души и много други аспекти от културата на рептилите. Книгата е умопомрачаващо точна в много детайли и докато я преглеждаме, трудно асимилираме, че такава информация е пусната в пространството още повече от автор като Уитли, който се е доказал във времето като дезинформатор. Интересно, може да се погрижите така, да се информирате повече. Много е важно да знаеме къде се намираме, затова в крайна сметка и четеме, чета, нали, документите Тера, събираме се, за да ги разискваме, да мислиме върху тях и така. Продължаваме. Естествено, Феникса има и други интерпретации, според различните езотерични традиции, но това е едно от значението му от извънземна гледна точка. Тук е момента да се разбере нещо за тези същества от хората, които още не са го разбрали. Вликчукоподобните са изцяло ориентирани към тялото и технологията си. Тяхната раса толкова е зациклила в едни и същи модели, продължаващи от милиарди години насам, че индивидуалността там е почти заличена за сметка на напредването като кошерно съзнание. Точно за това на много места ще прочетете, че техния разум е колективен. Това има няколко изражения в реалността, на които сега няма да се спираме. И тъй като развитието на тези създания е изцяло отрязано от самите тях, от към духовно развитие, те се вкопчват в единственото, което има значение за тях – физическото безсмъртие и технологията, която може да им осигури първото. С всичко това не казваме, че империята няма разбиране за духа. Това не е така. Те имат много познания в тази насока, но те са отново през перспективата на технологията. Точно за това те могат да манипулират душата в астрала, да правят духовни трансплантации в други тела и така нататък. Това обаче не ги прави духовно напреднали. Разликата трябва да бъде осмислена добре. Всичко, всяка стъпка, която се предприема от тях, е за запазване на статуктовото, с което толкова са свикнали през всичките тези еони време. Живота без него би бил немислим. А то е физическо безсмъртие и надмощие на всичко в галактиката. Защо обясняваме всичко това, ще стане ясно след малко. Преди това обаче трябва да обрисуваме гореказаното с един ключов момент от историята, който не е подробно описан в документите Тера, където детайлите са изрязани от общата картина заради сгъстяването от към хронология. Сегмента, който следва, е преразказ със съкръщения от друга книга на Робърт. А след прочита му, навярно някои от вас ще се досетят, защо държим да разкажем с детайли всичко. И така, става интересно. Всъщност цялата книга е много интересна. Така, когато в началото лекарството ЕСМА, пояснението тема долу, най-близката филмова представа, която имаме,
е подправката от филма Дюн от 1984 година. Инак, по наши данни и мнение, става дума за така нареченото моноатомно злато. Между другото, наивно е да се смята, че може да се купи от някой от многото онлайн магазини, които го предлагат за $100. Дори земния елит трудно си набавя този продукт и затова е толкова ценен за тях. Илюминати го ползват, за да поддържат генетичната си кръвна линия чиста. Продължаваме. Когато в началото лекарството ЕСМА започнало да се рафинира и развива като продукт, били направени и други открития за невероятните му свойства. Продължителното ползване на тази течност, например, удължавала значително живота на кралицата. Чрез внимателно пречистване на различни ЕСМА съставки било открито, че живота на кралицата може да бъде продължен с стотици, дори хиляди години. Също така станало очевидно, че течността поддържала млади телесните им функции. За да предотвратят възможността други женски, включително техните дъщери, да се издигнат от ранг почитаеми в империята, до такива застрашаващи самият трон, предизвиквайки единствената, кралицата незабавно извела ЕСМА и нейните производни под пазара. Употребата на течността била сведена единствено до нейните и тези на 7-те принцеси нужди. Всеки, който бил хванат притежание на ЕСМА извън кралското семейство, бил екзекутиран. Ентусиазирана, кралицата инструктирала своя екип от учени да продължават с проучванията, които биха могли да позволят допълнително удължаване на живота на нея и фамилията й. В късните фази на проекта ЕСМА учените на ССС създали науката за съживяването или реанимацията, технология, която позволява възкръстването на телата на наскоро умрелите. Телата, разбира се, не трябва да бъдат в стадии на гниене и не трябва да бъдат сериозно наранени. Ако тези условия бивали спазени и травмата не била тежка, жизненно важни работници в областта може ли да бъдат връщани към живота, ако били убити инцидентно или дори преднамерено. Програмирайки целият екип в контролна зала и всеки по-важен въвлечен в процеса, кралицата си осигурила тяхното подчинение. Тя взела всички необходими мерки, за да е сигурна, че ще бъде в безопасност по време на процеса. Но с времето успеха на програмата по реанимация довел до едно усложнение. Учените открили, че дори с предимствата на ЕСМА, продължителното реанимиране на кралицата се отразявало на тялото им. За да разрешат този проблем, учените създали наука за регенерация, за да могат да се произвеждат заместителни органи за единствената. Взимайки клетъчен материал от самата кралица, учените от ЕСМА успели да регенерират цялото й тяло. С времето няколко регенерирани резервни тела били поддържани живи в случай на спешност, който изисквал трансплантация. С успеха на тази програма кралицата получила веднъж завинаги възможността да удължи живота си до огромни, почти невероятни мащаби. В една от финалните фази на проекта, елитните учени МАК, които били известни като генетични учени, били инструктирани да направят опит да изолират и хванат съзнанието на дадено същество. Надеждата била, че съзнанието някак си може да бъде заловено и имплантирано в друго тяло. Задачата била поверена на същите учени, които изобретили технологията за изменение на съзнанието, която била използвана в програмите за контрол на популациите. Предвид монументалната задача, която предвещавала много малки шансове за успех, след много милиони години и безброй провали, МАК най-накрая постигнали успех.
Комбинирано с успеха на програмите за регенерация и реанимация, това направило кралицата на Орион на практика физически безсмъртна. Докато генерации от нейните колонии и светове идвали и си отивали, тя надживявала всички. Запазвайки най-способните учени до себе си, господарката на личокоподобните си подсигурила живот за милиони години, което й позволило да остане най-мъдрото, интелигентно и опитно същество в цялата империя. Всички излишни фигури от програмите по удължаване на живота и трансфера на съзнанието били премахнати. Тези, които останали, били с промити съзнания, програмирани за абсолютно подчинение, а когато се налагало, били облагодетелствани от същите приеми, просто за да има кралица до себе си точните хора в вечността. За да се улесни запазването на целостта на империята С, по-слаба версия на СМА били осигурени на ключови фигури в кралството. Най-рафинираната течност обаче била само за единствената. Като крайна мярка кралицата подложила майка си и дъщерите си на програмите по контрол на съзнанието. По този начин тя вече се почувствала сигурна, че никой, дори нейното собствено семейство, няма да си помисли за бунт в опит да предизвика тоталното й господство. Много важно е да се види модела във всичко, което се случило някога, за да може да бъде разпознато отново в бъдещето. Защото историята винаги се повтаря. Погледнете настоящия модел на обществото, който имаме. Помислете за това как днес ценностите плюс е тотално обърнат в полза на физическите проявления. Само секунда, че малко се загубих. Така, връщам се малко. Погледнете настоящия модел на обществото, който имаме. Помислете за това как днес ценностният плюс е тотално обърнат в полза на физическото проявление в живота ни. След което погледнете отново горната история, а после откриете разликите. Няма много, нали? И макар като общодостъпна технология да сме много далеч от това, което се описва в горния сегмент, определено имаме същия мисловен модел. Това не е случайно. И не е явление, което е възникнало по съвсем естествен път. Помнете, те знаят слабостите ни и ги използват. Натискат точните бутони и плавно контролират мисловните потоци у хората без особено усилие. Когато веднъж изградиш лостова система, се налага да приложиш много по-малка сила, за да повдигнеш даден товар, отколкото ако трябва да го направиш с голи ръце. А ако си вдигнал камъни милиарди години, ти със сигурност ще знаеш всичко по въпроса и ще имаш готова система всеки път, когато ти се наложи да вършиш тази работа. И ето днес имаме певици на по 60 години, които отказват да остареят и да загубят благоволението на публиката си, в резултат на което се подлагат на безброй пластични операции с цел да изглеждат на 30. Имаме актриси, които още от 20 годишна възраст започват да се подлагат на същите процедури, защото не могат да се възприемат каквито са. Имаме огромна индустрия, посветена изцяло на това как да запазим тялото си младо и жизнено, благодарение на външни методики и препарати. Всъщност сигурни сме, че изобщо не си давате ясна сметка, особено ако не сте жена. В каква огромна мания се превръща цялата тази концепция, най-вече в последните 15 години. Не са далеч времената, в които физическото безсмъртие в определени параметри изобщо няма да бъде морален въпрос и ще бъде продавано. Технологията за това отдавна съществува и е в притежание на най-висшия елит на тайните общества. Всеки ще иска да си го купи, а то ще бъде възможно само за най-богатите, както е и на Орион. Духовната страна на нещата ще бъде тотално забравена, докато не изчезне дори като спомен, не без помощ. Истинските ценности ще бъдат с много нисък коефициент на контируемост, докато не изчезнат като регистър изобщо. И макар
физическото безсмъртие да било вечна тема в живота и на алхимици, и на различни тайни учения и практики днес, това придобива съвсем други размери и форми. Това вече е определен тип мислене, който може да бъде разпознат. Всичко, което се предприема с цел поддържане на тялото в неговия стриктно физически рамкови контекст, същото и с мъжете, макар в много по-лека форма, но модела е също така осезаем. Свръхистерията за тях в момента е всичко свързано с фитнеса. Гони се отново, разбира се, определен шаблон. На много от вас ще ви е интересно да научат, че идеала за мъжка красота на Орион е именно този, широки мускулисти рамене и гърди с плосък корем. Ние го наричаме синдрома на обърнатия триъгълник, защото силуетно напомня точно на това триъгълник, обърнат с върха надолу, което между другото е и символа на орионските военни. Изобщо наблюдава се постепенно имплантиране на този вид мисловни течения, което води до интеграция на този вид култура. Защото когато се върнат, те ще искат да заварят обстановката в къщи. Те ще искат да виждат познатата структура и цивилизация. Прекрасно знаем как звучи едно такова твърдение, но ви призоваваме да не прибързвате да осъждате. Ние не сочим с пръст и не се възмущаваме от настоящото положение. То е закономерно и не може да бъде друго. Всичко, което правим е да осигурим нужна информация, за да може да виждате сами тенденцията, да спрете да четете книги и да започнете да проумявате и преживявате нещата сами. Защо някой иска да ви отклони от типа преживявания, които сте избрали сами преди да станете хора? Преди да се откажете съзнателно именно от това, което до сега ставаше въпрос. Някой иска да ви върне отново на неговия път. Някой, към когото вие вече не принадлежите. Спираме до тук за днес. Имам доста за размисъл, много интересна информация, така че съвсем скоро до следващия епизод.